Представи си, че малките титани не съществуваха. Тогава нямаше да има танци. Нямаше да има суперсили. Никой нямаше да спасява света. Нямаше да има... Това няма да ни липсва, Робин. Но не се тревожи, те са си тук. Ела при нас и гледай новите епизоди на Малки титани в готовност. Днес от 16:20 само по Cartoon Network.